Action. Бай да я изпълнил сега тази каска като на смъртни индианец младец. Ванчето се приби, не можахме я покараме. Мам си Джейс, от тя еди. Предна контра, задна контра, всичко на под ръка. Айде, Марко, давай моите обичи! Ай, тръби! Ули, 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 ули! Долу трябва да стане! Нежност, нежност! Не, баба, уняка се, не, баба. Епа, браво. О, тялото без микрофона се чува хубаво, се представям как се чува с направо карта в шейка бомба. Ес, Марко, леко. Дано записна с звукче, дано. Само ден си говорила. Само ден му мута я. Няколко види така гората към помисли напълно изкрасил. Епа, Марко. Хай пис. Мали, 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 мали. Мали, мали, мали. Мали, трън, мали. Тръдите! Метър! Хуя, метър! Ей! Дяде! Ако искаш дяде! Опа! Ако можеш дяде! Ай, искам те! Искам те, дяде! Каквото ще те вземе! Мамка молева. Кой не е? Една коса. Aleluia. Това е сигурно най-якото клипче в историята, ако има звук. Надолу. Има ли звук? Да. Ох, мамо, почва да